Сега към политическите теми от деня. Кабинетът Орешарски трябва да бъде изправен на съд за упоритите си опити да причини нова национална катастрофа. Решенията на правителството в оставка са нелегитимни и заробват българската икономика. Това е коментарът на НФСБ и ВМРО по повод подписания от кабинета Орешарски в последната минута договор за строителство на 7-ми блок на АЕЦ Козлодуй с компанията Уестингхаус и сделките с терени по трасето на Южен поток. Единственото, което правителството трябваше да подписва сега, бе оставката. Вместо това, то започна да подписва договори за строителство на ядрени блокове и за продажба на държавни имоти на безценица по трасето на Южен поток. Правителството заприлича на синдик, който раздава за смешни пари държавата. Това се заявява още в позицията на Патриотичния фронт. След изненадващо тайно посещение на шефа на Уестингхаус, кабинетът пристъпи към споразумение за изграждане на нови мощности в Козлодуй. Кабинетът действа прибързано, непрозрачно и без никакво обществено доверие, сключвайки споразумение на тъмно, чиято цена ще плаща целият български народ. Според НФСБ и ВМРО, кабинетът в оставка няма обществената легитимност да сключва подобни сделки в последния момент. Правителството не просто е в оставка, то е в морален фалит. Това означава, че то няма правото да подписва толкова важни за страната договорености с стратегически ефект.